решението за интермодален терминал не е наше. Той е на общия устройствен план с архитект Димчев е говорено. Така е предвидено, така е заложено. Лилава част, която виждате, която е с друго предназначение, не е интермодален терминал. Съответно, към момента за тях не са водени разговори да бъдат предоставени. А това, което е с водните площи, всъщност това е втората част на писмото от Министерство на отбраната, която касае съвсем друг имот, защото имаше въпрос защо няма втора страница от писмото на Министерство на отбраната. Там се касае за съвсем друг имот, разположен на друго место. Оказва се, че в докладната се предлага безвъзмездно придобиване на двата големи имота. Бих казала трите, които са в Сиво и двата, които са в Лилаво. В момента какво не като погледнете идентификаторите? Значи в първоначалното решение, ето го, значи в Лилавото това е имот 54 и 14. Ето ги, погледнете ги, 14 и 54 се предлагат сега и в тази част ли коригираме, че тези въобще ние няма да искаме тези два имота да бъдат предоставени безвъзмездно на общината. Първи въпрос и втори. Тъй като и в нашата комисия е формирано становище негативно с 7 въздържали се, аз искам само да коментирам какви са били съображенията. Тъй като една собственост, освен да е добие общината, би трябвало да се грижи за нея с грижата за добър стопанин. Това преценено ли е като ресурс, като ангажимент за поддръжка, какво би струвало на общината? Има ли инвестиционно намерение, което да предполага сега искането на тази територия в собственост на общината? В тази посока бяха въпросите и поради това, че нямахме възможността да получим отговор, ние гласувахме въздържали се. Ако в някаква степен имате възможност, готовност да дадете отговор на тези въпроси, бихме могли да ориентираме своето становище по друг начин. Благодаря. Благодаря, архитект Добрева. Господин Кмете. Да, първо, благодаря, архитект Добрева. Пак казвам, че решението, проекта на решение е коригирано. А затова го изчетах и няколко пъти. Колкото до инвестициите, в момента нямаме конкретно инвестиционно предложение, но ще бъде разработено и пуснато със съответните процедури да се търси инвеститор. Това е към момента. Колкото до поддръжките, говорим за охрана към момента, което можем да подсигурим. Това ще се предвиди в новия договор за извършване на охранителни дейности. Но, казвам но, първо трябва да мине дългата процедура от деактуване и актуване в частна общинска собственост. Към момента нямаме конкретно инвестиционно предложение. Такова и не можем да търсим, защото нямаме и правно основание. Ние нямаме какво да им предложим на тези хора към днешна дата. Защото предвид създавата ситуация, може и нещата да се забавят във времето. Искам да обърна вашето внимание и лично на вас, господин Кмете, че става въпрос за това, с което вие започнахте. Изработването на общ устройствен план на територията на общината, който се ръководи от архитект Димчев. И в тази връзка общината отправя до всички институции, в това число и Министерство на отбраната, писмо за тия намерения и действия, които общината изпълнява от месец май 16-та година. И в тази връзка Министерството на отбраната отговаря първо от тези институции с дата юни 2016. И в този текст на писмото от Министерството на отбраната текстът е не възразява по така изготвящия се общ устройствен план. Никъде няма текст, че това се предоставя тази територия все още. Това беше много важно да се уточни и моля докладната да я приемем в този смисъл и в този дух, а не така, както тя е изписана. Че общината не възразява да придобие. Никъде от писмото на Министерството на отбраната не става ясно, че те на този етап ще деактуват този имот, ще възложат с решение на Министерски съвет действия към областен управител, така че да има придобиване от общината. Вие сте прав. С единственото уточнение, че за да искаме имот след проведени разговори, първо се иска решение на Общински съвет за започване на каквато и да е процедура. Оттам нататък Министерството може да каже не ви разрешаваме или ви разрешаваме. Но аз казвам на база всички проведени разговори до момента, първо се иска решение на Общински съвет за искане на придобиване на този въпрос на имот.
Не само. Да, така е, но се иска и решение на Общински съвет. Да се започне изобщо цялата процедура. Колеги, аз не виждам нищо лошо от това да ние да искаме един имот. Ако не го дадат, дадат. Ако не ни го дадат, здраве. Само да кажа, че индикациите са до такава степен, че да не го дадат. Казвам, че индикациите са до такава степен да не го дадат. От мотивите на докладната и от проекта, който се предлага за решение, не става ясно да има водени такива разговори. Изобщо към докладната няма представени документи в тази насока. Но от внесеното пояснение от господин Йорданов става ясно, че всичко е било предмет на разговори и явно няма разменени документи и кореспонденция по този въпрос. Колеги, въпрос се свежда до това. Искаме ли да започнем процедура по придобиване на въпросните терени и имоти, част от бившото военно летище, или не искаме? Нищо друго. Това е. Първата, за да почнем процедурата, искаме решение на Общински съвет. Това е процедурата. Това сме говорили. Аз съм говорил лично с министъра на отбраната. Това са имоти с отпаднала необходимост от списъците, които те са ни изпратили. Има воля от тяхна страна да започне самата процедура по деактиване и актуване в частна общинска собственост. Не знам колко повече пояснение трябва да вкараме в това. Когато министър Ненчев беше тук за откриването на паметника на господин Колев, аз също водих разговори с него в тая посока. Това, което каза господин Йорданов, е точно така. Сам министъра инициира подобно нещо. Така че в този ред на мисли ние, според мен, ние трябва да си искаме този имот и съответно вече воля на Министерството и на Министерски съвет да ни го предоставят. Госпожо Койчева, заповядайте за въпрос. Аз исках само да направя една разлика, уважаеми господин председател, господин кмет и колеги. Аз предполагам, че тук няма нито един, който е срещу придобиване на имота, за който така или иначе има визия за неговото развитие. Но ставаме свидетели отново за едно некоректно отношение по отношение на подготовка на докладните при работата на Общински съвет. Това изясняваха моите колеги. Не може в докладната да пише едно, писмото да е представено наполовина, решението да е грешно и ние тук в момента, нали, от раз да вземаме решение, което се налага да ревизираме в следващото заседание с грешки и така нататък. Това стана традиция просто при работата на Общински съвет и точно срещу това колегите се изказаха, предполагам. Това искам да подчертая, че бихме желали за напред да не се случва. Госпожо Койчева, човешко е да се греши, божествено да се прощава. Така че, моля, нека да сме колегиални и да прощаваме. В един момент ние не можем да работим и два часа благодаря. Говорим и уточняваме тук идентификатор. Господин Танасов, заповядайте, имате думата. Имам конкретно предложение. Да продължим напред по дневния ред и да предоставим възможност в рамките на час, час и нещо на администрацията леко да изчисти докладната в посоката, в която говорихме, за да не отлагаме. 33-ма наши колеги са гласували, 29 са за, против няма, въздържали се 4-ма, докладната се приема.